Здравейте! Ако сте жители на Великобритания, може и да не схванете закачката с футболист на годината. Как така, най-известният на острова Барбатов остана в класацията след играч на Витоша Бистрица? Елементарно Уотсън. Бойко Борисов играе със сърце, не отказва интервюта, никога не е обръщал гръб на националния отбор. Така изглежда една от куриозните ситуации, в които се оглеждаме пред света. Но сериозно погледнато, това е показателно за държавата ни, за нивото на футбола, за протестите на феновете. В медиите On Air за докторските титли на големите във футбола, за сватбите и загубите, за наркотиците и златото, днес ще си говорим. С Станислава Кръстева, заместник главен редактор на сайта GongBG, Владимир Памуков, ръководител на отдел спорт във вестник Труд, Стефан Дачев, интернет сайт Топспорт и Велислава Миланова от спортния отдел на телевизия България On Air. Аз съм Дони Каризова. Добре дошли, казвам на моите гости. Много ми е приятно, че сте на гости на медиите On Air. Края на годината е, започват класации, започват равносметки. Напълно нормално и ние да си говорим за нещо такова. Получи се малко клише или оригиналност отново да влизаме в чуждите медии с няколко теми. Футболната легенда Христо Стоичков, доктор хонорис кауза, имаме си премиер в класацията най-добър футболист на годината, имаме си сватби и разводи на чело на вестникарските издания вместо купи изпечелени първенства. Много скандални и тревожни новини около Гълбин, Боевски, много скандали в штангите, изобщо интересна година. Какво ще кажете вие, как я преценявате? Повече скандална, повече успешна за българския спорт? Кой ще започне аз? Кой ще започне най-срамежливия? Годината, да ви кажа, не е по-различна от последните години, защото когато говорим за спорт, за футбол, цар футбол казвате игра, другото е спорт. Нивото в България, няма какво да се лъжим, е паднало в спорта като стойност, и като постижение, като резултати. И затова тези, които се чуят защо повече жълтото владее, повече скандалното в спортните медии, това е нормално. Аз ще ви кажа, примерно, България има 4 спортни вестника, 6 милиона на България. Може ли тия 16 страници, имаме ли ние ниво спортни постижения да се пишат на тия 16 страници? И когато няма, започва на преден плат, излиза скандалното, излиза жълтото, ако няма нещо такова се измисля, просто в една преса са спортните издания. И това се получава на база, че нямаме ние вече реални резултати в спорта. Значи, ако сме имали до сега 10 олимпийски шампиони в сил, говорим, когато е пиковата година за спорта. Ако сме имали 5 олимпийски шампиони в Сидни, сега имаме 1 олимпийски шампион и 4-5 медала от Олимпиада, което е крайно недостатъчно. И когато дойдат олимпийски игри, като дойде голяма форма, тогава се сещаме в България за спорта и защо нямаме, започва отново тази разправия. Никой не си задава въпроса, а защо трябва да имаме всъщност? Ние, които имаме парзалка и половина, се радвахме на световни шампиони в фигурното пазаране, което е парадокс. Имаме световен шампион в ски скока Зографски, който нямаме шанса в България. Имаме 2 басейна на ниво, примерно една зала, която се построи сега. Ние нямаме базата в момента за спортни постижения. И затова скандала, жълтото измества реалностите в спорта. Мисля, че господин Бумаков е абсолютно прав, че тази година не се различава кой знае колко от предишната. И скандалите са много повече, отколкото реално постиженията в България, както и нерешените проблеми. Тоест, повече проблемите засягаме в тези въпросни страници на спортните ежедневници, отколкото каквито и да било триумфи. И от тази гледна точка, ако сравним, например, с Англия, който няма нито един спортен ежедневник, в България има 4. Да, в България има 4, би трябвало да означава, че ние отразяваме 4 пъти по-добре спорта си, което всъщност не е така. А помагаме ли на чуждите медии, като отразяваме 4 пъти по-добре спорта? Тъй като доста български спортисти са звезди на Запад и в Германия, в Великобритания, в Испания се вълнуват от това какъв е образа им в българските медии.
В Англия сега имаше публикации за Димитър Бербатов за това, че премиера на републиката го изпреварил в класацията за спортист на годината. Мисля, че те по-скоро се присмиват на това, което се случва в нашата страна, отколкото да смятат, че ние тук добре сме постъпили с този вот. Всъщност той беше на феновете, защото допреди години, когато журналистите гласуваха, обвиняваха журналистите, защо този е попаднал специално за футболист на годината, защо друг не е попаднал в класацията, а сега всъщност самите фенове избраха определен брой, за който вече журналистите дават своя вот. Това е голяма тема. Защо се случи това? Защо премиерът изпревари, да кажем, за момента най-известния ни футболист? Това си един вид протестен вот. Така ли го определяте? Ми, според мен лично да. От една страна срещу футбола, който е на буквално под дъното вече в България и хората вече не припознават своите герои, така да кажем. Преди време можеше дори в родните грандове, ако се огледа, всеки един малък фен, да кажем, да припознае своя идол. Сега вече няма такива дори и в чужбина играчите футболисти. Виждаме дори Димитър Бербатов, който реално на 10 мача веднъж се появява в игра. Така че това е абсолютно нормално. Според мен това е един вод срещу слабия футбол в България. Тук има два въпроса. Дали първо премиера разбра, че това е протестен вод, и второ, дали Димитър Бербатов и англичаните ни разбраха правилно? Според мен, дори премиера се смени позицията в тази седмица, когато се вдигна шум около този вод на феновете. Но първоначално се полъска. Първоначално се полъска, после каза, че е протестен вод, после първо каза, че си вземи наградата, после, че не. Но това е една реакция на шума, който се вдигна през тази седмица. Всъщност, това, че хора са написали Бойко Борисов от едни, което така за протестен вод, за други казват подмазвачество на премиера, за трети подигравка. Всеки си го тълкува различно. Това нещо, тази тема, аз не мисля защо толкова при проблемите в държавата чак толкова ангажира вниманието на медиите. Дали в интернет днеска това пространство, интернет, всеки може да си прави каквото си поиска. Значи, англичаните, по принцип, които се подиграват, те се подиграват на всички, но не малко хора се подиграват и с тях, нали? Които са обикаляли, се виждали. Сега не искам да казвам и някои вицови, които има за тях. Така че те, аз не мисля, че толкова се подиграват, колко за тях е нещо екзотично и да излезе, че премиера на България. Окей, премиера на България е спортен човек, помага на футбола, някой се е сетил, номинира го е, както примерно поколението 94-та година на футболното след тия фурори в България казваха Стоичков президент, Лечков президент, нали, хората. Това е една емоционална реакция. Тук на Балканите сме по-емоционални, по-така на двете крайности. И не трябва според мен чак толкова да се приемат нещата с такава сериозност и ни дискусионни студия, как премиера, какво, що се случва, да? Не го ли номинираха точно защото помага на спорта, точно защото за инициира това създаването за други е подмазвачество, за някой, че помага, за трети било подигравка, за четвърти, който е по-сериозно, може би някакъв протестен вод, защото наистина българския футбол днес няма фигури, нали, такива от такъв калибър. Всъщност има 4-5 играча, които се изявяват добре в Европа на ниво, но като цяло футбол. Нали, в една дупка националния отбор, което има магиосен кръг, който се върти доста години, което ние плащаме данък на не на сегашното управление на футбола, може би то си има вина, но загубените години, тези 90-те години, когато школите, когато ни изпревариха други страни малки, Исландия, примерно на 300 хиляди държава имаше повече футболни терени, повече школи от нас. Хората, децищата отиват, подредени екипи, всичко това е социален статус. Ние с една разруха, с една мизерия в школите не се работи, хората без пари, че треньори ходят на пазара да продават, за да си изкарват пари. Всичко това нещо рефлектира, този бумеранг се връща сега към нас и ние затова нямаме поколение. Затова искаме нещо да направим, но не се получава. Премиерът като една медийна звезда води след себе си орди от журналисти, така че той може да фокусира общественото внимание върху основни проблеми. Така точно че в този случай, според мен, е добре да се дискутира, да се говори
добре темата. Да се дискутира, но ми се струва, че малко прекалихме. Да. Абсолютно, понеже сме и в медийно предаване, да разкритикуваме и нас самите медиите, че тази тема се прекалено много се преекспонира, която се пренесе и на острова. Те също малко преиначиха информациите от българските медии, т.е. ако сте прочели какво пише в английските таблоиди, защото предимно в тях пишеше като сън, Mirror, това са английски таблоиди, в които пишеше, че премиера вече е спечелил. Да. Тоест, той е спечелил анкетата футболист на България, което не е вярно. Реално той е номиниран сред 20-те, които феновете са предпочели, но не е избран от журналистите, какъвто вод те първа предстои и ще се огласи след известно време. Тоест, ние малко попрекалихме тук в България, след което тази тема беше лавинообразно поета от английските и в случая ние навредихме отново сами на себе си. Но искам и да подчерта още нещо, понеже феновете, които са гласували в тази въпросна анкета, гласовете, които са дадени, са общо 8000. Тоест 8000 фенове, ако така го погледнем, са гласували в тази въпросна анкета за над 50 сигурно футболисти. Не съм броила колко са, но списъка е доста дълъг. Да. Което означава, че първото място на премиера с някакъв процент, спечелен от него, пред Димитър Барбатов, е на база гласове около 3000. А Димитър Барбатов около 2000. Което някак си не е представително за България и за феновете в България. Защото все ако така реално излезе в медийното пространство и чужбина, не знам как се чувства Димитър Барбатов. Може би неговите съотборници се шегуват с този факт. Могат да го приемат от към добрата страна, от към веселата, да кажат българите сте страхотни. Поглеждате с усмивка към спортните си класации или си правите добър пиар или нещо друго. Например, в интернет сайтовете, като вие сте представители на това пространство, казват феновете, че защо да не стане Бойко Борисов футболист на годината? Не играе за пари, играе за удоволствие. Никой треньор не би посмял да го държи на резервната скамейка, не ползва гел, не отказва интервюта. Т.е. това е всичко, което са в момента българските футболисти, които не са такива. Играят за пари и общо взето не показват това, което цяла България чака от тях. Винаги в футбол се е играло за пари. Въпреки декларациите, това футбол е игра за много пари. Не, за пари, така че който футболист ви каже, че не играе за пари, просто не му вярвайте. Не играе ли някой за укрепване на властта? Това мисля, че ако има нещо такова, е втори план. Но пак ви казвам, това е фактът е свещен, тълкуванието му свободно. Всеки си тълкува тази класация, както си иска въпросът, да не е чак толкова да се превръща в тема едно ли е на държавата, не? Че в интернет се е появил Бойко Борисов за анкета на феновете ми. Окей, един човек, който е начало на държавата, ето сега в тенис турнира Труд Мастърс, неговото име предизвиква интерес. Играе интересно, е спортна личност премиера, играе в турнира, привлича внимание. Няма да се изненадам, ако го посочите и в тенисист на годината. Не забравяме, че и печели. Да, че не забравяме, че и печели. Сме го виждали как играе срещу доста известни имена. Добре, друга тема. Да не преекспонираме и ние премиера футболист. Какво да кажем за решението на Академичния съвет на Пловдивския университет Паиси Хилендарски да присъди титлата доктор хонорис кауза на Христо Стоичков? И тук пак мненията бяха разделени на две. Разбира се, както във всички други теми, някои хора одобриха неговото звание за доктор, други, разбира се, го разкритикуваха. Аз като журналист и въобще като човек също не смятам, че Христо Стоичков е точната личност за доктор хонорис кауза. Той е една легенда в българския футбол, уникален футболист и винаги ще остане така в историята, но не смятам, че в академичните среди че може да бъде доктор хонорис кауза и може да бъде там толкова велик. Смятате ли, че имаше известно забавяне на информацията или изкривяване? Всъщност това, което аз прочетох при втори по-внимателен прочит, е, че това всъщност се присъжда от Висшето училище за заслуги
и то за един конкретен пример. Той е стартирал проект за спортен комплекс на Пловдивски университет Паисий Хилендарски и всъщност по цял свят различни университети връчват на високопоставени гости, на известни личности подобно почетно звание. Защо ние българите толкова жестоко се обидихме, те имаше дори и хвърлена оставка от един професор? Защото... Всички знаем речника на Стоичков, всички знаем колко е избухлив, но всички знаем колко е велик в хиляди неща, които прави със сърцето си. И българите пак се разделихме. Това е неизбежно. Това е Господ да слезе и да, нещо да се случи тук в България, винаги ще има разделение. Това е неизбежно. И, примерно, Стоичков отдавна го е разбрал това нещо. Това най-малко го вълнува него. Да. Това, че има разделение, то е абсолютно наясно, че ако направи нещо хубаво, отново ще има които да го хулят. Ако направи лошо, пак ще има хора, които да го защитават. То отдавна го е прозрял над тези неща. Въпросът е, че тук се едва ли не се прее, че той какво ще започва на другия ден да преподава ли? Това е една почетна. Защо не се каза като на Анчелоти? Да не би къде е Анчелоти, къде е Стоичков като футболист? Да има по-малки. Също доктор Хонорис Кауза на Пловдивския университет. Какво толкова се случи? Значи ние чужденеца може да го приемем, че идва тук и му даваме доктор Хонорис Кауза на Анчелоти. А на Стоичков не може. Какво толкова се е случило? Медиите заслуги, не помогнаха ли? Обществено. И това е също пак, който си гони негов интерес. Значи иска някой да направи интерес да около този проблем, да излезе на преден план. Този човек, който подаде оставка, случай, не му знам името. Случай е доктор Цветозар Томов. Да, той е доколкото знаме, е известен с грешните си прогнози в анкетите. Той си направи човека, цели са в една голяма мишена Стоичков. И покрай името му появи се във всички предавания, нали, защото нямаше. Това е една интересна тема, да има скандал, нещо да се появи, обиколи всички телевизии и пак ще го забравят. Разбраха ли българите тази гледна точка или остана в страни? Не. Може би част от българите се разбрали, друга не. Спортните фенове как реагираха? Спортните фенове също са раздвоени. Няма някаква тема, по която спортните фенове винаги да са обединени около едно и също мнение. В случая, може би, академичната общност се обиди от това, че Христо Стоичков, като човек с имидж не толкова свързан с доброто поведение в случая, получава такава висока поза или както да го наречем. Такава висока награда. Награда в обществото. Символична и може би точно академичната част се обиди, защото сигурно смятат, че има и други заслужили хора, които би трябвало да я получат. Но по света има много меценати, давам пример с меценатите, които получават подобни като доктор хонорис кауза, различни звания. Звания, само защото са помогнали в дадена област. Така че прекъсваме разговора на най-интересната част за Христо Стоичков, да изгледаме рекламите и се връщаме в студиото.